Здравейте! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът Електростар. Ето, че пак настана време за нашата ежемесечна томбола за месец октомври. Както знаете, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и едни изолирани отвертки на фирмата Knipex до 1000 В. В томболата участват абсолютно всички абонирали се за канала и активирали опцията в YouTube да се виждат като абонати. Тези, които не са активирали тази опция, могат да споделят някое видео или да коментират такова. По този начин аз ги виждам и ги добавям към томболата за следващия месец. Така че абонирайте се, шервайте, лайквайте и така нататък. Със сигурност ще участвате в томболата. И сега, без много приказки, нека да пристъпим към съществената част. Сега, тук в този таблет са имената на всички абонирали се за канала. Пожелавам успех на всички! И така, печелившият за месец октомври е Eclipse 4. Ще се свържа с печелившия, независимо къде е по света, за точен адрес, на който да му изпратя подаръка и за цвят и размер на фанелката. А на всички останали ще кажа, ако искате и вие да спечелите, просто пазарувайте в онлайн магазината нашият спонсор фирмата Whiteball с нашият промоционален код с цели 10% отстъпка за всички инструменти. По този начин вие печелите и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. Също така трябва да благодаря и на всички, които натискат бутона благодаря в YouTube и по този начин подпомагат финансово канала. Благодаря ви! Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много професионални успехи. Чао, чао!